Според доктор Цонкова, въпреки че през последните години дефицита на лекари в страната не е толкова голям, колкото при специалистите по здравни грижи, продължава да се усеща най-вече в малките градове. Концентрацията на медици в големите градове, в големите болници, разбира се, че води до отлив на кадри от малките болници, малките градове. И може би е водещо от една страна финансовата перспектива пред младите лекари, от друга страна условията за развитие и кариера. Най-голям недостиг на специалисти има в анестезиологията и реанимацията. За да се изгради един специалист в тази област са нужни години. Това може да се случи само в болнично заведение. И то в болнично заведение с голям обем на дейност, където се извършва оперативна дейност. Ако един педиатър като мен може да се реализира и извънболничната помощ, то за един анестезиолог това няма как да се случи. От работата на анестезиолога зависи хирургия, ортопедия и всички други хирургични специалности, включително и терапевтични, защото анестезиологията и реанимацията предполагат работа с рискови пациенти от всички специалности. За да се задържат младите лекари, е необходимо условията за специализация да са адекватни на техните нужди, смята доктор Цонкова. Създават се достатъчно места и държавна поръчка и платени такива специализации, но това пак е свързано с пребиваването в по-голяма болница, в по-голям град. И съответно това ограничава до някъде възможностите на лекарите за специализация. Част от лекарите, разбира се, и сестрите напускат страната отново по финансови причини и не само. Вероятно в Европа намират реализация и по-бързо достигат целите си в професионалната кариера. Въпреки недостига на педиатри в страната, през последните години в Русе се наблюдавал интерес към тази специалност, поделя още доктор Цонкова. Не случайно имам 7 специализанти по педиатрия, 7 млади колеги, които вече част от тях взеха специалност, така че педиатрията, наблюдавам един ренесанс в интереса към нея, поне за нашите условия в град Русе. Според доктор Цонкова, специалностите с дефицит трябва да станат приоритетни като финансиране и условия за обучение и квалификация.